Тази вечер казвам добър вечер и добре дошъл на Веселин Маринов. Добре дошъл. Здравей. Радвам се, че си в Шик-Шок Шоу. Мисля, че е крайно време да бъдеш наш специален гост. И за мен е една огромна чест, че съм тук и че мога да бъда гост на това толкова популярно предаване, на тази толкова популярна телевизия, на която аз съм почитател. Много благодаря, толкова ласкави думи. Веднага искам да ти кажа, че до този момент са познали над 100 души това, кой ще дойде след вечеря тази вечер в Шик-Шок Шоу. Това е една рубрика на това предаване, в която чрез телефоните нашите зрители... Имало ли е жокери за това? Имаше жокер. 14 дни след 14 февруари с вас ще бъде. Много ли е силен този жокер? Силен е, защото наистина хората в цялата страна ми свързват с виното и с любовта. С кое повече? Ами като че ли с любовта все още повече. Обаче продължавам тая тенденция, ще се изравнят нещата. Така ли? Да. Имаш ли такива намерения? Да, имам и особено така след няколко седмици за нови албум, който ще се казва Винарната на любовта. А, сега вече Винарната на любовта. Да. Имаш вино с такъв мой красив образ, етикет, да. И с твой образ. Имаш ти любовта. Значи трябва да тръгнем към визитната картичка на Веселин Маринов. Надявам се да ми помогнеш да я направим заедно. Надявам се. Особено от такъв водещ, който е първият човек, който познавам в град Варна. О, така ли? Ами да. Това беше 83-та година, когато ти ме покани на един концерт на завод Дружба. Тогава Дружба, тогава, сега не знам. Дружба Стил. Дружба Стил? Да. Виж, аз съм изненадан от това, че си спомнеш, аз не си спомням. Ами през теб минават цялата българска популярна песен. А пък ти си един във Варна. Да, благодаря. Нека да не го коментирам. Така, макар че веднага ти казвам в унисон с това, което казваш, ти си в предаване, което върви в 20-тия месец на историята на Шик-Шок Шоу. Да. Това е един, кажи речи, малък юбилей. И на мен се падна честа да бъда на този юбилей. Как са юбилеите при Веселин Маринов? Ами... До година ще имам 40 години юбилей. Говориш за възрастта, може би в творчеството нещо друго? Нямам нещо, което да се сещам в този момент. Семейството? Да не съм пропуснал нещо? Не, нямам. И годините на жена ми, на дъщеря ми, и годините от сватбата, и всичко няма юбилей. Няма юбилей. Питам, за да не се шокирам по някое време. Да се върнем към визитната картичка. Семеен, разбрахме. Една дъщеря, това също разбрахме. Да. Една жена. Да, е да. Законна една, добре. Един Мерцедес. В момента, да. Колко албума? 6. 7 излиза след в края на месец. 7. Колко песни в репертуара на Веселин Маринов? Ами много. Ако бих казал, така малко да конкретизирам, около 100 записани. Записани в албумите? Да. И извън тях, сигурно. И извън тях, естествено. Да. А общо колко в репертуара? Вън от записите? Затруднявам те. Не ме затрудняваш. Само с няколко думи да поясня. Все пак имам и 7 години работа в Германия, където имам издадени два компакт диска на немски език, един на английски. Ако съберем всичко, може би 150 песни има така, записани. Ето това до уточнение исках да направиш. Много приятели? Не. Малко приятели. По-малко приятели. И много добри познати. Аха. Хубаво е и това конкретизиране. Колко награди от фестивалите, в които си участвал? Няколко, от които две са ми много скъпи. На първо място голямата награда на Мелодия на годината, 95-та година с песента Горчиво вино. И голямата награда Златния Орфей Плюс през 94-та година. И не трябва да пренебрегвам голямата награда на Интервизия 8 песни в студиото в Прага 88-ма. О, това беше една много сериозна награда. Много сериозна, аз бях първия българин, който всъщност спечели голяма награда. Точно така. Спортист с какви спортни постижения? Незначителни. Незначителни. Но пък с голям мерак, което е за мен много важно на тези късни години за спортуване. Аз много обичам футбола, за мен той е над всички спортове. Заради него съм отлагал и концерти. Аха. Да, и... Това за гаф ли го смяташ? Не го смятам за гаф. Футбола е много голяма част от моя живот. Аз единствените проблеми, които имам с жена ми, са свързани с футбола. Добре. Слава Богу, защото при някой, като при мен, например, са на различни теми. Не само на темата спорт. Аз нямам други. Така, обича домашните животни?
И има ли такива? Пояснение може ли? Може, да. Не обичах домашните животни. До мига, в който преди една година и половина под напора на дъщеря ми купихме куче вкъщи, което промени целият ми начин на мислене върху животните. И сега мога наистина да кажа, че те са една потребност и нужда в семейството на всеки един от нас. Смел или страхлив човек е Веселин Белинов? Едва ли имало някой, който да каже, че е страхлив от моите гости? Има, защото зависи от коя страна поглеждаш. Аз съм много... Примерно някой много често казва, че се страхуват от шока в това предаване. Не, не ме е страх от шока, който... Цитирах Пепа Николова, актрисата Пепа Николова. По-точно, може би, смел човек. Смел човек. Добре, какво не казахме до тук във визитната картичка? Че съм много притеснителен и че никога не лъжа. Моите почитатели. А, ето това е най-важното условие в Шик-Шок Шоу, да бъдеш откровен до край с своите зрители и с своите фенове. Аз се надявам, уважаеми телевизионни зрители, че тази вечер ще успеете да научите повече от това, което знаете за Веселин Маринов, както и научихте, надявам се, за това от моите гости, които бяха тази вечер. Недялко Йорданов и Йодас Ибрахимов, нещо за тях? Недялко Йорданов е един много достоен и голям българин за мен. Много достоен човек. Възхищавам му се на гражданската позиция, на големия талант. Аз съм един много голям негов почитател, въпреки че не го познавам лично. Много пъти. Тази вечер ще имаш възможност да се запознаеш отблизо след това. Йолдас е... Тя е огромен глас. Може би за... Не единствено, но мога да кажа, че тя има неограничени гласови възможности. От хората, които познавам. Тя може би не ме помни. Аз бях млад певец. Начинаеш така, пак във Варна, на едни балове, пак поканен от теб, в хотел Черно море. Точно така. Бяхме заедно и аз бях на 23-4 години. Тя беше вече една звезда. И в продължение на няколко вечери, чакайки между изпълненията, сме си говорили с нея за стилове, за музика, за много неща. Тази вечер ще се върнем към тези години, след като приключим Шик-Шок Шоу. Веселина, приготвил съм няколко интересни въпроси, искам да ни пропусна да ги задам. Понеже тази вечер сигурно разбра, че си говорим за това колко вида изкуство може да събере една душевност човешка. Да. Колко са при теб? Говорихме за многото дини под една мишница. Не може човек да носи много вида изкуство, много вида работи. Да. Трябва да се хване с едно, но да го прави както това. Това е твоето мнение. Моето мислене е така. Мислене. Какво правиш всъщност? Само пееш ли? Не, аз много така бих казал, ако мога по-ясен да бъда. Да. От цялата ми работа, осмата точка е пеенето. Всичко останало е възможност, да подготвиш възможността да пееш. Добре. А пееш ли народни песни? Пея авторски народни песни. Авторски народни песни? Авторски. Никога не съм така докосвал, защото за мен е светиня, автентичния български фолклор. Защото това е място, където трябва да пеят истинските народни певци. Авторската народна песен, към която аз така имам любов, към която се старая, с която, например, композиторът Тончо Русев ме така приближи много, особено в последните години невероятна така любов и отношение имам към македонската песен. Не само защото най-големият македонец в моя живот е поетът, с който работя, поетът Евтим Евтимов. Да, дойдохме до този момент, композитори, да, текстописци, поети. Но и корена, душевността на Тончо Русев ми дават възможност да разгърна този стил на пеене в последните години на моето творчество, който усещам, че душевността, душата ми го е искала да пее национални български песни. За коя се сещаш първи момент, в който заговорихме за песен? Колко малко ми е нужно, се казва песента, която аз боготворя от моите, както всички останали, но първата се сещам. Ще подсетиш ли нашите зрители мъничко от тази песен? А, да пея сега. Защо не? Ето, тук има микрофон, можеш да го ползваш. Само малко. Сам в този свят, мила мамо, сам без крило и без рамо. Благодаря ти. Това не ти е чуждо, нали? В студиото така да покажеш гласа и да... Студиото ми е чуждо. Такова чуждо телевизионно студио говорим. Ти общо взето и като телевизионно студио малко трудно го приех, като че ли нещо ново беше за теб? Трудно го приех, защото не очаквах, че има такова място в българския частен ефир, като вашето. Защото тук
като един човек, който за себе си има собствено мислене върху естетиката в медиите. Такова друго не съм виждал като комуникация, като дори счетоводство и барче, дори като студия, като отношение на операторите към работата. И това остава в моето впечатление. Ето казвам и в момента да не направя някаква реклама, но Радио Варна е също така. Единствено за мен като сграда, като комуникация, като техника, като отношение на работниците към артистите. Хубаво е, че не сравняваш с Държавното радио. Аз няма да не казвам, че това е реклама, но е разбира Варна, се, но ти благодаря и от името на моите колеги, от екипа на Шик Шок Шоу и на цялата телевизия МСАТ. Надяваме се един ден да те зарадваме и с нашата нова придобивка, която всички българи очакват, радио. Една подробност мога ли да ти кажа? Да, заповядай. Ако изключим националната телевизия, вие сте единствените, които на интервю са ми правили грим. Няма такъв случай друг. Той е незначителен като факт, но е една част от професионализма на една телевизия. Веско, аз ще ти кажа, че не бива да ни сравняваш националната телевизия. Не, само не правя сравнение. Да. Стигнахме до един момент, до композиторите. Не искам толкова бързичко да претупаме тази... И аз държа тази, да не, нали? Не бързо. Още малко, какво македонско има в теб? Ако няма нищо македонско. Така само да се влюбиш в македонските песни? Ако можем да кажем, че аз малко не съм бил добре запознат като дете, като юноша на първо място с българския фолклор. Аз смятам за една голяма грешка в миналите години на България, когато наистина българският авторски фолклор беше спиран. Бяха оставени само на автентични основи и той избяга от младия човек. И аз като един така вече зрял музикант, в последните години започнах да слушам почти всички течения в българския фолклор. Тракийска, доброжанска, като македонска песен, родопска песен. И открих за себе си, че в основата на македонската песен и българския градски шлагер, оттам тръгват и основата на българската популярна песен в бъдеще ще бъде на основата на лада на македонската песен. На македонската или на българската? Или изобщо на народната песен? Да отворим като, още малко. Не, на българския фолклор, но като част от България, македонската песен според мен ще бъде в основата на популярната ни песен, защото тя, нейната мелодичност е най-разнообразна. Тя има възможност чрез на тази основа да се разгърне една песен с неограничени възможности, докато родопската и тракийската, примерно, все пак са по-ограничени като възможности за развитие. Много ще се радвам, ако сега приемеш поканата през лятото да бъдеш гост на Двореца на културата и спорта и на Община Варна, когато върви Международния фолклорен фестивал, да видиш още много от... Стига да имам тая покана, дори и за като участник. От сега, разбира се, канете, защото ние пък ще бъдем тогава. Той е много тогава. Стар фестивал с много традиции, вече утвърдени. А автентичният фолклор си дава среща тук на Коледно надиграване. Дворец на културата и спорта и Катя Дамянова, твоята приятелка. Добра приятелка. Много я обичам, да. Да. Така, коя е онази песен, която ти донесе най-голяма популярност и най-голям успех? Ох, не, естествено, Горчиво вино. Това беше песента, която стана национален шлагер. Песента, която, с която 80% от сегашните им почитатели разбраха, че има такъв певец. Аха. Въпреки, че преди това не бих пренебрегнал предните 10 години, в които... Да, тук има въпрос на зрителите и казват, че много често сте бъркали с Георги Христов. Да. Има ли такъв момент? Ами ние започнахме, били сме с него в един и същи клас, в консерваторията. Аха. Започнахме по едно и също време. Той дръпна много по-напред от мен. Като популярност, като песни, като шлагери. И ме бъркаха с него повече, защото аз бях по-неизвестен тук в 86-та. Георгиеви от Ямбол питат, не е ли любимата му песен посветената на България? Даже не са се сетили за името на песента. За теб, Българио. За теб, Българио. Тя е една от най-хубавите песни, които съм изпял. Но аз всички песни ги обичам. Uh-huh. И ако ме попитат, не е ли тази, бих се замислил и ще си кажа, да бе, ама и другите са хубави, нали? Аз всяка една песен имам като мое дете и не я деля от другите. И си обичам, защото тя е създадена с много любов. И много съм я изстрадал, много съм и се радвал. Ага. Добре, сега да те питам, има ли голямо значение кариерата на един изпълнител извън границите на страната? За мен тази кариера или това мое пътуване, тези мои пътувания бяха едно оцеляване
Начин да оцелее. Начин да оцелее в тези години, в които хората просто се лишиха от културните си. Не ти ли се струва, че много стана да се мъчим да оцеляваме в тази държава? Не знам. Музиката, културата, да не спорта. Не, ние не говорим за политика в това предаване, не се притеснявай. Само от 1300 години слушаме как българския народ оцелява. Може би така предание. В първите години на новото време, когато аз заминах по чужбините, за да може да запазя този, да кажем, социален стандарт на моето семейство, на себе си, да мога да осъществя моите мечти като певец за малко по-късни времена, да кажем, да ги отложа. Тогава си казах, бе, защо на мен се падна, защо на нашето поколение се падна да живеем най-хубавото си време, най-хубавите ми години като творец в тези объркани години и да. Лишения. Обаче сега не съжалявам, защото със всеки ден тези между 90 и 110 концерта всяка година с всеки пореден албум ме карат да се чувствам потребен, да се чувствам нужен, че е трябвало може би да бъда и да дам наистина... Аз смятам, че е вече време всеки един от нас да се извинява с това, че не става или че това не може да го постигне. Ние просто трябва да се запретнем най-после, да спрем да гледаме в кисията и в чинията на другия. Другата национална чинта. Да говорим и да завиждаме примерно на богатите хора, да се замислим защо те са станали приемам, и как са станали. Приемам твоето. Добре, сам стигна до думата и понятието лишения. От какво те лиши кариерата ти? От личния ми живот. Аз почти нямам такъв. Ако сега спра да пея, пак съм дължник на моята дъщеря цял живот. На време, на обич. Но пък за сметка на това в семейството си намирам едно голямо разбиране и това ми помага. Но личният ми живот не е само семейството. Аз много обичам спорта, което го смятам към личния живот. Да. Добре, също няма. Имаш ли песен посветена на семейството, на дъщерята особено? Всички песни са посветени и на семейство, защото без любов нищо в този живот не може да съчетаеш. А любовта, една голяма част от любовта е свързана с моето семейство. Но в последния ми албум имам една песен, която се казва Мария и тя е посветена на моята жена. Това е специално написана и посветена на нея. Добре. Аз много се надявам, че скоро ще чуем песен, която да е посветена на твоята дъщеря. Как се казвате? Йоана се казва, но... Не, че не съм искал, но няма мой колега, който като няма дете веднага да не посвети на своите деца, да го има като една основна част от интервютата си. И аз обичам моето дете като всички родители, но просто не го афиширам, защото аз съм един родител като теб и като хиляди, като милиони хора от нашата страна. Да, хубави думи, особено когато говорим за децата си, с много голяма любов и с много отговорност говорим за тях. Аз не напразно те попитах дали ще направиш такава песен, защото сега те питам, преди малко каза, че очакваш новия албум да излезе след колко време, как се казва? В края на март. Какви песни, нещо повече? Добре познатото като авторски състав, това е композитора Тончо Русев, който е с 11 песни, една песен на младия композитор Пламен Велинов, на когото са и всички аранжименти. Стиховете са на Евтим Евтимов, има едно стихотворение на също така големия български поет Петър Карангов и едно стихотворение на Калин Донков. Да. Проверени от всякъде поети, композитори. Видеоклипове веднага ли излизат с... Само след 3 дни, на 2 март. Не ни ли носиш нещо тази вечер? Коя е новината на Веселин Маринов тази вечер? Кога ще станат? Първото, че не нося нищо, защото работата е толкова много по издаването на един продукт. Да. Нашето интервю стана много спонтанно и много така... То за това е искрено. Да, и за това и така е много приятно. Добре, преди да те попитам коя песен ще чуем сега или кой клип искаш да ни пуснеш, все пак, защото ние тук си имаме фонд, който ще ни помогне в случая, стигнахме до вълшебната турбичка. Тук са всички номера на обадилите се телевизионни зрители. Вълшебната турбичка. Трябва да изтеглиш сега един номер от тук. И този номер ще определи кой ще спечели наградата на Велмар Перл, уважаеми телевизионни зрители, и на Пиринско пиво. Заповядай.
Търсиш, намираш... И изваждаш. Изваждаш. Трябва да има един момент на забавене сега. Да, примерно. Или да, за драматизъм малко. Номер две. Ти от толкова много хора изкара номер две. Ако раздобиш още вътре малко турбичката, ще намериш и своя подарък тази вечер. О, Господи! Колко е красиво това, което сме ти подарък. Но това е истинско ли? И аз си го прибери, Иване. Защо? Това... Ела, мило. Ти мило знаеш ли какво е? Мило ли го нарече? Да. Добре, я мило да се махнеш от тук. Погледни колко е красива. Това е игуана. Аз знам, че ти имаш дъщеря. И тя ще се зарадва много. Да, най-добре си го запази за теб този подарък. Това беше шок за Веселин Маринов. А номер две ще чуем и ще видим след малко каква е наградата, която ще спечели. Сега слушаме коя песен. Понеже сега го решавам, нека да бъде песента, която е посветена на моята майка. Казва се «Питаш ме, майко». Имаме клипа? Имаме клипа. Тончо Русев, Евтим Евтимов. Благодаря ти. Благодаря ти. Oh.